Време и за специалната ни среща на кафе днес. Вижте с кого е. Милица Божинова е винаги усмихнатото нежно сопрано на група Тоника. Музикалната й кариера е предопределена от нейните родители, които пеят в столичния хор родна песен. Тя самата започва да пее още когато е на 3, а на 5 годишна възраст вече свири на пиано. В 7 клас Милица сериозно участва в различни самодейни състави и за никого не е изненада, че решава да запише поп и джаз пеене към Държавна музикална академия Панчо Владигеров. На естрадната сцена се появява за първи път през 1978 година с групата Фоно Експрес. Едва 18 годишна Милица се омъжва за музикант от музикалната формация. Година по-късно се ражда сина им Юрий, а след 3 години на бял свят се появява и дъщеря им Емилия. Докато е във вихъра на майчинството, Милица случайно разбира, че Стефан Диомов е обявил конкурс за Тоника Севе. Добре, разкажи ми за този конкурс на Тоника. Как го виждаш ти през твоите очи, защото сме си говорили и с Ваня за него, и с Сева и Гого. Да, много беше странно. Както споменах, вече имах малко бебе тогава, почти не излизах от вкъщи и ми казаха приятели, че из цяла София има разлепени афиши за конкурс. И трябваше да се подготвя за по-малко от седмица за този конкурс. Но... Какво трябваше да... Ами да изпея 4 песни, да демонстрирам на втория тур дали владее някакъв музикален инструмент, солфеж, така сценична походка. О, макаш, аз актриса ли ще знам? Да, но изведнъж... Си казах, може би това е част от нещата. Не, може би сигурна бях, но не бях сигурна дали ще се справя. Е, слава Богу, справя. Така Милица се превръща в неизменна част от Тоника Севе, заедно с Ваня Костова, Ралица Ангелова, Драгомир Димитров, Теодор Шишманов и Емил Василев. След 1996 се отдава и на самостоятелна кариера, която умело съчетава с участие в новосформираната фамилия Тоника, към която се присъединяват и емблематичните членове Ева и Гого Найденови. През 2008 Милица празнува 30 години на сцената, а тази година направи два пъти по 30 в живота. Как е отпразнувала юбилея си, с какви емоции е свързано кръщението и в река Йордан, какво обича да прави в свободното си време и как се справя с грижите около внуците, ще разберем от самата Милица Божинова сега на кафе. Приятно ми е да посрещна на кафе Милица. Пролетна и свежа. Добре ми дошла. Много се радвам, че си тук. Отдавна не си идвала. Много отдавна. Заповядай. Благодаря. Кафе съм ти направила. Ако искаш, може чай да ти направим. И двете. Какво? И двете сега ще направя ти чай. Какво носиш този плик? Ами носи ти малки подаръчета. Здравец! Това е здравец. Ох, много ти благодаря. И бял, ей, и червен. А, вярно, ето, и бял, и червен. Да. А това са ягодки. А, Милица! От моята градинка. Малко беше мокро, затова не съм набрала много. О, сега ще ги потопиш, ще си ги сложим тук от градинката ти. Да. Имаш ли много? Много. А, сериозно? Правил ли си сладко от диви ягодки? Разбира се. А, Милица! Другия път ще те чакам със сладко. Добре. Ето виж сега как в нещо интересно ще ги потопя. Да. Ето така ще си ги сложим на масата и ще им се радваме. И здравеца веднага замириса на градина, на пролет. Да. Много е хубаво. Много е свежо. Имаше скоро юбилей, да си жива и здрава, Милица. Много ето виж, трябваше това. Ти кажа, ма се заплених от ягодките и здравеца и така. Много хубаво. Е, радвам се, че ти хареса. Ма как няма да ми харесат? Виж, веднага си имаме друго настроение на масата. Макар, че ги сложих в черен пипер, но това намерих се сега. Като казах да си много здрав, много радост да имаш, знам, дай че Боже. Имаш. Да. Защото не може с 3 вече внучета да са ти живи и здрави. Последния път, когато бях при тебе, Милица... голямата ми внучка, току-що се беше родила. Да. Точно така. Да. Милица, на колко това Милица, преди сега пускахме кадри? Години. Значи, представи си кога... Не, след това си идвала пак, но не си идвала сама. Да, сама не съм идвала. И после се появиха още две момчета.
Още две. Да. Са ти живи и здрави, както и децата. Сега с децата малко ще те върна, защото във видеото си припомних това, което тогава ми разказваш, как попадаш в тоника. Да. Но не си ми казвал, какво прави с малко бебе тогава? Вие сте започнали участие, пътувания, а малко след това раждаш и другото. 2-3 години имат разлика, нали така? Да, по-скоро 2 години и половина. Да, и ми някакси се справя човек, като е млад, като иска всичко да направи. Не съм си позволила никога да пренебрегна нито грижата към децата, нито към работата, нито към семейството. Някак си сила и младост. Това беше. Водила ли си и с теб по пътуване? Разбира по се, да. По... С количките, с памперси. Не, не. Нямаше. Зад колисите. Пелейки. Пелени. Переш, смениш. Нощен пера и така. Ама не се оплаквам. Щом можах да се справя с тези няколко дни, не се оплаквам. Аз мисля, че с всичко можеш да се справиш. Ти изглеждаш прекрасно, само да кажа. Благодаря. Те, 2-3 още не искам да ги коментираме, защото човек не може да повярва, като те гледа. Това е факт. Аз те виждам от пред мен си все пак. Разбрах, че си много, не мога да кажа властна майка, но контролираща по някакъв начин. И до ден днешен непрекъснато се обаждаш. Къде сте? Какво правите? Какво се случва? Да, малко даже може би съм досадна, защото вече са големи моите деца. Те самите имат деца, но някакси това не мога да го премахна от себе си. Старая се да го туширам леко. Ох, аз го имам и да разбирам. Така. Внуците идват ли при теб? Малките, особено, защото голямата вече сигурно иска да излиза с приятелки и с приятели. Не чак толкова. Тя много се отдала на ученето, което е много хубаво, радва ми се. Да. Малките момченцата са палави, но всичките идват при мен или аз ходя при тях. И винаги, когато има нужда, аз съм на линия. Тоест, склонна си да ги вземеш всичките, да ги гледаш, ако имат работа за... Да. Обичам аз такива баби. Солдати. Баба, чек, не мога да те нарека. Баба си е ти кисла. Ти си баба на тях, разбира се. Музикални ли са? Някой наследил ли е то? И тримата са музикални. Наистина ли? Да. А някой вече иска ли да тръгне по този път това? Те още не знаят много какво искат. Един път искат едно, един път искат друго. Обаче, това, че са музикални, означава, че когато решат, благодаря. Еми, да, означава, могат да си избрали музикални училища или пък родителите им да са ги записали на някакви музикални или не. Не, все още не, защото това е нещо много трудно и дори скоро четох една статия, беше поместена от Румен Бладжиев младши, колко е тежка музиканската професия. И това е така, защото ние нямаме никаква сигурност. Ние просто се хвърляме като гладиатори навсякъде и където и каквото и колкото може да изработим, но пък тая радост, която ни дава това нещо, с нищо не може да се замени. И аз затова пожелавам на всички мои колеги и на музикантите да имат дух, да са здрави най-вече и да продължават, да не се отказват. Ами, ти го правиш, въпреки че със сигурност има много трудности. Ми сега ще ми кажеш, за това знам, че се опитваш, но имаш това място, от което си ми донесла здравеца и ягодките. Знам, че е много любимо място, някъде много, близо до София. Да, близо е между София и Нови Хан. А, между София и Нови Хан. После ще ми кажеш, че дойда да хапна ягодки там на живо. Да... И черешки. Ой, черешки. О, че хубаво. Да. Място, на което целогодишно може да се остане или не само за лятните целогодишно. Месеци. Това е моето спасение, защото аз там действително си отдъхвам и заменяйки единия труд с друг вид труд, си почивам и се зареждам. И какво? Работейки? Работейки понякога, разбира се, и само почивайки. Зависи какво е времето. Да. Нали? Ето сега, например, не може да се работи, но тая тишина, тая зеленина, всичко това те зарежда, дава ми нови идеи. Дава ми сили да вървя напред. Там? Разбира се. О, че хубаво. Имаш ли наблизо съседи? Имам. Милица, събуди ни много рано. Не, чак толкова рано. Не, но дори съм събирала колегите там и сме репетирали на двора. И беше много хубаво. А правиш ли такива, не знам, като каза ми, че сладко от ягодки правиш, имаш ли нещо друго? Произвеждаш ли си нещо? Имаш ли градина? Имам градина. Всичко за салатата. О, браво. Най-важното. Да, това са такива малки градинки, които просто за удоволствието да произведеш нещо, нали? Да го посадиш, да порасне, да видиш плода, най-вече заради удоволствието. Имам близка приятелка Владина, която казва, че нещото, което е зарежда най-много, е да пипа земята, да стъпва боса в земята, да аз пипа също земята, ходя боса, така, че работя да прави... без ръкавици, личи, но не се притеснявам, защото така обичам. Зимнина?
Разбира се. О, за внуците. Баба ще ви направи лютеничка. Баба лютеничка. Чак не мога да те свържа с това, милица. Ами... Наистина, но сигурно е много приятно. Много е приятно, много е хубаво. Да. Аз по принцип от доста малка така се втурвам към различни неща. Искам да опитам, искам да направя нещо и с ръцете си. Опитвам най-различни неща. Не мога просто да се кажа това е и край, нищо друго не ме интересува. Дори някой път съм се занимавала и с чисто мъжки работи, защото ми е любопитно дали ще се справя. Отговора го знам. Да. Да, да. Това е, ето виждаме те точно. Ето, реколтата. Да. Виждам. Това е място, което в тая връзка с природата, разбирам, че те зарежда, но на едно друго място сега ще отидем, където си пътувала не много отдавна, където пък връзката с Господ може би се е засилила, това пътуване до Израел. Разбрах, че е дошло съвсем случайно в живота ти. Аз си мисля, че първо нещата не идват случайно, да, но факта, че така се е случило, може би в този живот си имала нужда в този момент може да стане. Може би наистина пътуване. Имах огромна нужда това да се случи. Беше наистина случайно, с едни мои приятелки предложиха ни в тази да участваме в екскурзията. Аз тогава не бях въобще за екскурзия, нито имах настроение, нито излишни средства в този момент. Обаче изведнъж почувствах някакво неистово желание да тръгна и тръгнах. И дори на втория ден, когато бях там, от София ми се обадиха за два концерта. На втория ден. Да. Нещо, особена енергия има, наистина. Много какво те впечатли? Енергия. Разкажи малко за там. Всичко къде бяхте? Впечатли. Какво направихте? Бяхме в няколко града, но най-впечатляващо беше, че направихме едно такова ритуално кръщение в река Йордан, което се оказа не много голяма река. Имаше едно място като Вир, където само до глезените влизаш с една специална роба и те кръщавах, обаче аз не се удържах и поплувах малко вира до другия вариант. Ти си влезе истински да се кръстиш. Влезах, да. Да. Но слагаш бяла роба и с там бяла става... роба се кръщаваш. Да. Да. А кой има си там свещеници, които извършват самия ритуал? Повече в нашата група имаше свещеник, който той направи ритуала. И ни обясняваше много хубаво на всяко място, където бяхме. Той разказваше всичко подробно. След това в автобуса пеехме. Да. Много беше хубаво. Много, много зареждащо. Тази енергия, която действително усетих там и после и на други места, примерно на остров Корфу също бях тази година. Да, но и силно енергийните места в България са нещо изключително голямо богатство. Аз не обичам да изпаднам в крайности, нали, да говоря чак толкова много, но това, което съм усетила, е така и вярвам, че то по някакъв начин отваря душата на човека още повече. Да. Да. Най-вероятно е така. Там къде, освен това кръщаване в река Йордан, на Божий гроб, на други места бяхте? На Божий гроб, да. Бяхме. Божий гроб е... Много, много силна енергия. Беше ли около някой празник? Не беше. Ние бяхме март месец, една седмица от март месец, но имаше страшно много хора. Минахме по всички свети места, по пътя, по който е вървял Христос. Да. Енергията също на самата плоча на Божия гроб е изключително силна. И някакси се връща... Занесе ли си нещо? Там обикновено носят, слагат някаква вещ, която после има. Да, занесох си един шал. Да. Един шал, който подържах малко там. Да. И този шал си го пази и винаги си го слагам на такива много важни моменти. А взели си свещички, които разбира после да си палиш свещички, по повод? Да. По... Да. Някакъв... да, много, много хубаво. Всичко, което спазват там хората, го направих. Дори неща, които не знаех, че се правят, но човек винаги се учи. Аз там видях тези неща. Да, ние снимахме филм и бяхме и за предаването. Значи ти си хаджик. Да. Не, нали трябваше там специално да отидеш да ти заверят някакви документи. Не сме го правили, но била съм на Божий гроб. Но тогава видях, че хората слагат някакви вещи, нещо, което си взимат за свещите, които също трябва да са запалени там и така да ги вземеш. Тогава разбрах наистина за някои от тези неща, но много впечатляващо. Ти си намерила и... Донесе ли ми тези камъни, които си? Донесох ти. О, благодаря ти. Дай да ги видим, защото... Да. Не, къде ги намери първо? Последния ден имахме 2 часа разходка около морето, преди да отлетим за България. И разхождайки се,
Аз си събирах камъчета, между другото това го правя навсякъде като ходя. И аз много обичам камъчета, между другото. Да. Сега не знам точно дали ще открия тези, които иска да ти покажа. А, да, ето. Да. Ето това. Сърчите. Сърце. Задръж го така само, моля те, на камерата, за да го видим. Да. Това е сърце. Сега ще ви покажа още едно сърце, което е разбито. Едната му половина. Я няма ли? Виждате ли? Колко е наранено. Едната му половина е с дупчица. Да. Да, това съвсем и като анатомично изглежда, да, като, да, сърце. Да, точно така. Обаче, да, това, което много ме впечатли, това на какво ви прилича това? Чакай сега, че не мога да... Май като картата малко на България. Да, картата, да, на България. Да. Да. Това също си го намерих там. Сега тук не, да видя а къде... А виж какви интересни с тези, да, дубки. Много са интересни. Имаше едно като Богородица с младенец. Айде, докато го намериш, ще видим една реклама. Да. Има и други неща. Добре. Да ми кажеш след това. Продължаваме, да, след това. Оха, и това е интересно. Котенце едно виждам. Да, говорим си с Милица за пътуването до Израел, тези интересни камъни. Всеки с... А, да, на камъка като Едълвейс, наистина. Да. Всеки с различна форма, фигура. Да, да, да не ги много показвате всички. Да, няма да ги показваме всички, защото, да, искам си поговорим малко и за музика. Ако искаш, ще видите тук да не ти тежат. Добре. Кажи ми, моля те, какво става с Тоника? Толкова обичани песни и все по-рядко ги пеете и ви виждаме. Къде зачезвате? Защо не? За съжаление, не се така показвате по-често. Ами, миналата година направихме 3 много успешни концерта в летни театри. И след даже повече, защото с юбилейните на Дионов, може би станаха 5 или 6, при, да, препълнени летни театри. Ма, и след не се съмнявам, това спрете, изведнъж, които обичат всички. Изведнъж всичко замря. На някои хора им се работеше, на някои не им се работеше, пък в края на краища, като поискат Тоника, ние трябва да сме всички. За съжаление, да, това продължава вече 10-ти месец. Да. Но защо? Аз не знам защо. Нямам обяснение. Надявам се... По-скоро някои хора да се вразумат и да не прекъсат тая връзка с публиката, която ни обича. Обича песните си, която, да, и ние обичаме. Сега аз смело мога да кажа, че трите от жените в групата, ние главно с това си изкарваме хляба. И никога... Е, логично, вие цял живе. Да, логично е. Да, и ни се работи. Аз и затова и си продължавам. Бъдете ли са по-мързеливите? Ами, сега не знам дали е мързел. Какво е? Не ми се ще да го коментирам. Не затварям врати, да, към никого. Нито към колегите от Тоника Севе, нито към други хора, с които съм работила. Да, но аз някак си не мога да се спра и да стоя така. На мен ми се работи. Ма ти не се спираш, не ти май правиш доста нови неща. Да, аз и продължавам. Както кажи какво, ами, какво сега разкажи. Ами записах няколко нови песни. Новите, пък аз ви моля всички, разумете си и правете неща заради надявам публиката. Надявам се пак, нали знаеш, че при нас винаги е на прилив и отлив и винаги има нещо, което... някакви катаклизми, но вече няма време да сме на 20 години и да вършат глупости. Аз съм благодарна, да, че си контактувам с Ваня и с Диомов. Да. И че това са хората, нали, и аз се включвам в това число, на които най-много им се работи, може би. Да. И не спират. Ти кажи какво ново правиш. Новото записах, 2 нови песни и сега продължавам. И съм благодарна на композитора Руселин Наков, който ме сложи в един негов проект с прекрасна песен. Другото, което подарих си така една... авантюра, зимата, се записах на танци в школата на Наско Месечков. Сериозно ли? Да. Той ни е бил гост, защо не ни е казал? Ами, това беше тая зима. Просто съвсем случайно стана, така някакси импулсивно. Обаче, то освен респекта, който вдъхва, може да накара всеки да танцува и да се почувства по-лек. А пък треньорката ни по бачата, защото аз все пак се записвам, да, на по-леките неща. Нали? Mm-hmm. Бачата е танц от Доминиканската република.
Много хубав, Аля, и тя беше толкова внимателна. Тя с такова търпение научава всички. И в групата имаше хора от всякакви възрасти. И може би това, че имаше и млади хора, може би това, че аз по принцип се занимавам с млади хора, защото от 3 години преподавам по пеене. Да. Някакси това ме зарежда и ме държи в кондиция непрекъснато. Няма ден, в който да не се разпявам заедно с учениците и така. Значи ти е хубаво и да танцуваш, да. И се забавляваш, и всичко правиш. Нови песни, намирам прекрасно. Намирам си забавление, да. Да. Ей, Милица, много се радвам за хубавите новини. Наистина се надявам и с, освен новите ти неща, да си правите и с разбира се. Нещата. Идва обаче лято. Как планирала ли си нещо? Ще пътуваш ли някъде? Ще почиваш ли? Внуците ще взимаш ли? Много отдавна не съм ходила някъде специално на почивка. Години. И тази година съм решила да си подаря почивка и на море, и на планина. Някъде ще отидеш в чужбина или не тук ще останеш? Ами не знам още точно на къде ще тръгна, но искам да го направя. Да ти е прекрасно лятото, ти желая. Благодаря, и ползотворно. Дай Боже. И ви чакам с следващи концерти. Добре. Да, всички. Аз ти благодаря, успех ти желая, Милица. Сега чуй какво ще има в обедната емисия новини, какво ще ни каже Христо. Здравей, Христо. Здравей, Гала! Първо да предам специални поздрави на Милица от екипа на новините. Жълт код за дъждове в цялата страна. Къде обстановката е най-тежка? Ще ви покажем в 12. Как жена, ограбена от телефонни измамници, получи обратно парите си след разследване на НОВА. И още камери и катаджии на всеки километър в натоварените участъци по пътя към морето. Всичко за контрола на пътя през лятото в рубриката На твоя страна в обедните новини в 12. Всичко чакаме от обедната емисия. Сега продължаваме ние да си пием кафе с Милица. На вас ви казвам чао. До утре в 9:30.